И така, сега искам веднага да дам думата на главен инспектор Златанов, за да ни запознае с подробностите за техния план. Заповядайте. Добър ден. Преди да започна, се надявам, така искам да кажа, че се надявам след футболната среща главно да търсите за коментари футболистите и треньорите, с което се надявам да няма никакви инциденти по време, преди, по време и след провеждане на футболната среща и да не се очакват някакви интересни новини от наша страна. Дано матчът бъде хубав, интересен за зрителите и това да бъде тема на всички медии. Матча, както знаете, е в събота от 18 часа на националния стадион Васил Левски, което е много добре от наша гледна точка и от гледна точка на клубовете и най-вече от гледна точка на зрителите, тъй като националния стадион поради няколко фактора, знаете, е най-доброто място, на където да се проведе това дерби, поради местоположението си, поради факта, че има достатъчно средства на масовия градски транспорт, които минават наоколо и е много по-лесно за зрителите да пристигнат за матча, както и след това да се оттеглят към домовете си. Втория фактор, поради който ние адмирираме решението да се провежда тук този матч, е, че на националния стадион до сега поне така е било и се надявам и в бъдеще да бъде така. Нито една от двете агитки не го намира за вражески и не предприема действия да чупи седалки или да по друг начин да руши това съоръжение. Вратите на стадиона ще бъдат отворени, входовете ще бъдат отворени в 15:30 часа. Достатъчно рано е. Ние така не смятаме, че в 15:30 ще има кой знае колко желаещи да влязат, но ги отваряме по-рано, за да може всеки на време да дойде и да влезе в стадиона. Вече беше отразено от ваша страна, че нашето мнение за всеки зрител ще влиза около 30 минути, ще му бъде необходимо, за да влезе в стадиона, тъй като абсолютно всеки трябва да мине на два пъти проверка на външните контролно-пропускателни пунктове и на входовете на стадиона. Проверките ще бъдат изключително щателни. Призоваваме гражданите да дойдат по-рано, за да може всеки да мине двете проверки и да влезе на време да гледа футболната среща. Няма да се съобразяваме с струпването, което се получава, тъй като нашето желание и желанието на клуба, а би трябвало и на желанието на всички зрители, които са вътре, да съвпадне с нашето, а именно проверките да бъдат много стриктни, за да не допуснем внасянето на опасни предмети и забранени вещества, в смисъл бомбички, димки, видове оръжие. Напоследък, така за последния месец, на три пъти хващаме зрители, които искат да влязат с оръжие, хладно или огнестрелно. Така че нашата цел не е приумица да правим тия щателни проверки, а тя е в интерес на безопасността на зрителите, които са вътре. Няма да допускаме граждани в нетрезво състояние. Няма да допускаме граждани, които са с оръжие. Гражданите, които носят забранени предмети и ние ги установим, ще бъдат задържани и отвеждани в РПУ. Няма да правим компромиси с никой, който има намерение да застраши живота и здравето на останалите зрители, на състезателите или на длъжностните лица. Няма да се допуска, и това изрично го казвам, че по желание на ПФК Левски, които са домакини, и по желание на управата на националния стадион, няма да се допускат зрители с бутилки. Това ще бъде приоритет на охраната, на охранителите, които късат билети, като полицейските служители само им съдействат. Това е с цел да се избегне хвърлянето на тези бутилки по пистата и по терена, и да няма глоби за клуба домакин. Чадърите също няма да бъдат разрешени, пак повтарям, поради причината, че са опасни за самите зрители, които са седнали на трибуните. Всеки разпънат чадър е потенциално опасен за околните, тъй като при
при някакво раздвижване от гол, дуспа или неправилно съждане на съдията, зрителите са емоционални, размахват ги насам натам и е възможно да бъде извадено око, да бъде наранен някой. Имаше такива случаи преди 2 години, от тогава е въведена тази практика. Пускаме гражданите да влизат с чадъри на мачове, които очакваме, че посещаемостта ще бъде 2-3 хиляди зрители. При положение, че сега се очаква над 15-20 хиляди, чадъри също няма да бъдат разрешавани. Просто ние нямаме право да ги взимаме от гражданите, всеки гражданин с забранен предмет ще бъде връщан да си го остави в колата и пак да влезе, няма проблем. В охраната на футболната среща на стадиона и около стадиона, в прилежащата територия на стадиона и в централната градска част, по всички такива места, на които ние сме направили статистика и сме си извадили, направили сме си анализ, че е имало проблеми, инциденти, избивания в минали години, направили сме го това нещо и там ще бъдат разположени полицейски служители. Общо, така, в радиус на стадиона и около 1 км около стадиона ще има 1250 полицейски служители, в които се включват служители от охранителна полиция, от пътна полиция, конна полиция, водачи на служебни кучета, жандармерия, пожарна. Общата бройка е 1250 служители на МВР. Половин час преди началото на футболната среща от мерки за безопасност, така ще затворим входовете на стадиона. Искам така да подчертая, че благодарение на информацията, която вие отразихте преди мача България и Италия, около 15 минути преди началото на мача всички зрители бяха вътре в стадиона, което е за пръв път така от много години. Беше на много зрителите проявиха разбиране и дойдоха значително по-рано. Надявам се и сега да бъде така. Ние сме изготвили наш план. Срещнали сме се с председателите на фенкловете на двата отбора, с ръководителите на техните стюарди, които, знаете, доброволци от фенкловете, които подпомагат действията на полицията. Срещнали сме се с изпълнителните директори на двата клуба и с отговорниците по сигурността на двата клуба. Срещата беше много ползотворна. Уточнихме начина, по който феновете ще направят своята хореография, начина, по който ще действат те, по който ще действаме ние, и се надявам всичко, което сме уточнили на тази среща, да се изпълнението му да бъде на много добро ниво и да се реализира. Ще бъдем, така подаваме ръка за пореден път на фен-клубовете, да работим заедно и да работим добре, но предупреждаваме всички зрители, дали членуват или не в фенкловете, че ще бъдем абсолютно безкомпромисни към нарушителите на обществения ред. Дали това ще бъде преди мача, по време на мача или след мача, го решава нашето ръководство в зависимост от ситуацията на стадиона. Държа да подчертая, че когато отразите или се снима, или се види, че има инцидент на трибуните, и не се видят моментални полицейски действия, това е съобразено и се прави с оглед да се запази живота и здравето и на околните зрители, тъй като ако в секторите има 5-6 хиляди души и 200 от тях чупят седалки или предприемат някакви други нарушения, ние не можем заради тия 200 човека да влезем вътре моментално и да застрашиме живота на останалите 4 или 5 хиляди. Има случаи, в които обаче е належащо това да се случи за спасяване на човешки живот или в случай, в когато има голяма опасност някой от зрителите да бъде наранен. Когато влезем, така е преценено според моментната ситуация, ръководството на тази полицейска операция има няколко секунди или минута да прецени какви действия да предприеме. Тези действия винаги са с оглед да се предпази живота и здравето на хората. Когато ние не влезем в стадион, в трибуните, имаме други начини, по които след това наказваме или задържаме
тези нарушители. Особено на националния стадион, където има видеонаблюдение, сме